أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور Те са онези хора, че ако ще им дадем сила в света, те ще пазват своите молитви и дадат данъка закат и ще проповядват за добрина и ще забраняват от лития и край на всичките неща е в ръцете на Бога. В този стих Бог се обръща вниманието на вярващите към това, че истинските вярващи са онези, че когато те имат сила, след когато те са слаби и имат сега мир, когато положението им е по-добре и има свобода да проповядват и да служат религията си и за своите желания, те няма да се обръщат внимание за към своите желания, но те спазват молитвата си, се обръщат внимание към молитвите си и отиват в джамиите си и служат на човечеството, имайки страх от Бога, за бедните харчат пари за тях. За проповед за религията, дават жертви. За религията на Бога да разпространяват в света, харчат от парите си. То имущество става чист, се обръща внимание към добрините и посветват на другите, те да вършат добрини. И се обръща внимание, че хората изпълняват Божиите права и човешките права, пазят себе си от греховете и на другите светват. Всички тези работи, имайки страх от Бога и подчинявайки на Бога, те вършат тези неща. Затова Бог също дава най-хубавия резултат и успех за техните тези работи, и това идва от Бога.
И тази работа чрез заповедите на Бога, имайки страх от него, хората вършат, наистина резултат край за това ще стане най-хубав. И всеки от нас ще разбира тези неща, той ще получава благословите на Бога. Той вие тук в Мехдиабад построихте джамия и в другите дни Фолда и Гизен там имаше откровение за джамията, джамаат Германия, за 100 джамии с благословите на Бога и построят джамиите с благословите на Бога. И наистина хората от джамата за построят джамии, за това те дават жертва за парите, че подчинявайки заповедите на Бога, ние повече ще се молим и ще спазваме своите молитви. И идвайки, приселвайки от Пакистан, идвайки тук, пристигайки тук, ние станахме по-богати. Това нещо се обръща от нас, всеки от нас, за това, че ние по пътя на Бога да харчим и да построим неговата къща, където се събики да се спазваме молитвата, колективни молитви да се молим. И в молитвите такава положение трябва да има, чрез който особено само към Бога да се обръщаме внимание. Свободно да се молим пред Бога. В Пакистан ние нямаме религиозна свобода. Там държавният закон не позволява на нас да построим джамии. Ние със свобода не може да спазваме своите молитви, че ние там да молим на Бога, тук да се молим, ние построим джамии. На нас Бог като пари ни е благословил. Затова ние на неговите хора да изпълняваме техните права и така ще опитваме. Ние на обещания Масия алейхиссалату вассалам правихме неговия байт, че да имаме развитие в духовността си и в морала си. Тогава нашите тези джамии ще се обръщат наше внимание към това за добрините. Тези мисли са и опитвайки се да подчиняваме тези неща, чрез за който всеки живеейки тук да помни и да сложи в сърцата си и да подчинява, върши тези добрини. Иначе няма полза да построим джамиите. Затова всеки ахмади трябва да помни, че техния цел няма да изпълни само да построи джамии, но тогава ще изпълни, когато особено те се обръщат внимание да се молят на Бога и ще спазва своите молитви. Да колективните молитви ще отиват в джамията, ще обръщат вниманието си в молитвите, само ще се обръщат към Бога. Ако вниманието отива тук натам, това пак ще се обръщат обратно към Бога в молитвата си. Ако ще знаете истина за това, че в молитвата ние имаме възможността да говорим с нашия Бог.
само не само правим sajde и да стоим, своя език трябва да говорим с Бога. Така трябва да се молим, в който да имаме, чрез който ще имаме връзка с Бога. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, казвайки атрибутите на богобоязлив, казвайки атрибути на един истински вярващ, че те спазват своите молитви. Те се молят както е възможно на богобоязлив, той се моли пред Бога. Понякога молитвата му пада и пак той се обръща внимание към Бога си, че богобоязлив, имайки страх от Бога, той винаги има страх от Бога и той спазва молитвата си, намаз, в такава положение, състояние. Различните мисли идват в мислите му и така той не се обръща съвършено внимание и мислите от сърцата и другите мисли, неговите мисли отиват далече от Бога. Тези мисли от сърцата, чрез които вниманието отива на другото, така пада молитвата, намаз. И как да стои намаз, че пак да се обръщаме внимание само към Бога. Но ако има страх от Бога в сърцето и каза, един богобоязлив, истински вярващ, в такава положение, той поправи своята молитва, неговата молитва пада, но когато неговото намотива тук натам, но такова страх от Бога се нуждае, че пак опитвайки пак да поправи своята молитва, пак да се обръща към молитва и към Бога. И то така може да поправи молитвата си. И той с много труд така прави и отново поправи своята молитва. И ако така постоянно ще се обръща внимание и да опитва, че аз ще поправя своя молитва и моята молитва ще стане най-хубава, тогава ще дойде едно време, когато Бог със своите думи и напътства на него, след това каза, че какво е напътствие. Какво е напътствие? Каза, че това е такава състояние, когато намаз поправяйки и не само човек поправи своята молитва, не това, че мислите идват тук натам и намаз молитвата пада и пак се обръща внимание към Бога. Не е такава молитва, но след напътствие неговата молитва става храна за него. Както той яде храна, човек се нуждае от храна за своето тяло. И така за духовното тяло молитвата става неговата храна. Както за живота не държи освен храна и няма живот освен храна, така и освен молитвата, духовния живот няма. А не само да ядем, за да имаме живот, но каза, че тази храна е такава, която има вкус. Той каза, че в молитвата той има такъв вкус, както той има силна яда и той получи студена вода, и тогава той пие с много, обичайки и много пие, докато той става сит. Когато човек има яжда и силна яжда има и става много лошо и няма вода за него и той получава вода и студена вода, хубава вода, тогава този вкус, който той получава от тази вода, то е така, както един истински вярващ се моли пред Бога. Един друг пример той е дал така, някой има глад и той получава най-хубава храна и яде и тази храна, той се радва
И така в истината, човек, който е истинския вярващ, той получава този вкус, когато се моли истинската молитва. Това е истината за молитвата. Се радки трябва да спазваме молитвата, а не за като такс. И той също дал такъв пример, че за истинския вярващ молитвата става един опит за него, както един човек, който използва алкохол. Ако той не пие алкохол, той много има проблеми. И той има проблеми. Но когато човек се моли, той получава един студ и вкус в сърцето си, когато се моли. Не може да казваме тези неща чрез думите. Този вкус, който един истинския вярващ получава чрез молитвата си. Един вярващ, богобоязлив, има вкус в своята молитва. Затова с много добър начин трябва да спазваме своята молитва. Молитвата е клон за всичките развити. Затова казват, че молитвата е мирадж за вярващ. Съвършени успехи идват чрез молитвата. Затова джамиите, ако искаме да построим, тогава такива молитви трябва да спазваме тези молитви, тези джамии. Ако построим джами, тогава трябва да получаваме този мирадж. Това мирадж трябва да е, че успехи да идват чрез молитвите. Това е начин, чрез който получаваме близостта на Бога. И имаме възможността да говорим с нашия Бог. Затова не трябва да отчаем, че как ще получаваме това място. Постоянния труд. Бог благослови това място. Много хора питат, че в молитвата не може да мислим постоянно. Това е лек, че опитвайки много пъти отново трябва да се обръща вниманието си към Бога. Един човек питал на обещания Масия алейхиссалату вассалам събранието, че моето сърце така става, че нямам фокус в молитвата. И много болка имам чрез това. Защото един път имам фокус от молитвата. И сега идват различните мисли. Много махам тези неща, но тези мисли не изчезват от мен. Какво да правя? Той каза, че той е благословен на Бога, че човек, тези мисли не побеждават на човека. Те идват в сърцето, но той премахва тези неща. Каза, когато има такава положение, състояние, че когато човек опитва, че тези мисли да не побеждават на него, то е също дава награда, получава награда така. Бог награждава на човек. Бог е такъв милостив и милосърден. Онзи човек, който е лош, той не се обръща внимание какви са лошития. Той върши своите лошития без мислейки. И нафсе лавама, който върши лошития и който се срамува, когато върши лошития, това положението на нафсе лавама, когато човек се срамува за своите слабости, грехове и мисли и иска да отива далеч от лошития, тогава Бог награждава над него със севаб. Такъв човек не подчинява на своите залите мисли. Каза, това не трябва да притеснявате, че ако мислите и молитвата, ако опитвате да премахвате, вие ще получавате севаб, бъркат, награда от Бога. Такъв човек не подчинява на своето желание. И това трябва да има. Не трябва да отчаяте такова положение, защото в това има много награждани от Бога. Докато идва мир и спокойствие от Бога, идва време за милостта на Бога и влиза един студ в сърцето. И мислите изчезват от него. Трябва на човека да не изостави труда си,
в молитвата в сажде я хайю я кайюм бирахмати астагис много я хайю я кайюм бирахмати астагис много трябва четете в сажде. Напомнете, че да не бързете, няма да бързете в исляма. Човек трябва да има кураж. Онези хора, които бързат и той няма кураж, след много години имайки труд и изчезват нападенията на дявола и човек има успех. Това е основно нещо. Винаги трябва да помните, че няма да бързете и постоянно и да имате връзка с Бога, да се навеждате пред Бога и най-накрая един ден дявол ще изчезне. Но ако ще бързете и няма да опитвате да спазвате молитвата както трябва, тогава дявол може да нападне на него. Обикновено това гледаме, че човек много побърза и ако то се моли няколко дни и казва няма полза, трябва да помнете, те само светски неща и материални неща човек иска от Бога и тогава Бог не приема такива молитви. Но ако се иска развитие за духовността си и близостта на Бога, тогава Бог приближава на него и тогава и изпълнява неговите светски желания също. Ако искате да се молите на Бога, начини и условия, трябва да спазвате тези начини и условия. Няма да стане така, че Бог да казва на една страна удуни астаджиб лакум и се молете, аз ще имам вашите молитви. И на другата страна човек се моли, но Бог не приема неговите молитви. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, разказвайки тази тема, каза, че в молитвите има намаз, има много молитви и друд. И това не е забранено на вас, че в своя език също да се молите пред Бога. Заповеда на Бога е, че молитвата е тази, където и има болка в сърцето и плачете пред Бога. Имайки меко сърце и имайки страх от Бога, че стоя пред Бога и се моля на Него, такиви хора са, от които изчезват техните грехове. Затова каза, иннал хасанате юзхибна сайyiat, че чрез добрините изчезват лошития и грехове. Тук хасанат означава молитвата, намаз. И когато човек се моли на своя език пред Бога, тогава той има болка в своето сърце. И той има такива плаче неговото сърце. Това тогава ще стане, когато той се моли на своя език пред Бога. И каза, че на своя език трябва да се молите пред Бога. И каза, че Бог ни е учил молитвите. От тези молитви, те са много важни молитви, трябва да се молим. И най-хубава молитва е сура Фатиха, главата Фатиха. Защото това е една съвършена молитва. Това е една съвършена молитва. В главата Фатиха Бог ни учил една молитва. Ехдина сират мустаким. И значението на този стих е много широко. Той каза, когато е земеделец, когато той знае как да земедел става, тогава той един земеделец, когато той иска как да поправи своята работа и той знае кога да хвърли семе и да пази и тор и да хвърли тор и как кога да хвърли и използва медицини, тогава той е сират мустаким. В полето си
защото той знае своята работа. И така да търсите да как да имате срате муслим за Бога, да се молите. Аз съм много грешен ме Бог и напътства и на мен. И всичките моите нужди трябва да търсите без срамувайки, че само той е дарител, който може да ви даде. Много е добър човек, онзи, който много се моли. Ако един човек, който не дава на хората, ако някой човек отива при него всеки ден, един ден той ще се срамува. И онзи човек, който отива при Бога си, онзи Бог, който е всемогъщ и милосърден, и няма пример като него. И той ще получава от него също. Затова човек, който търси, той ще получава един ден. Молитвата означава удуни астаджиб лакум. Викайте на мен, аз ще приемам вашата молитва. И след това каза: когато моя човек пита на мен, кажи, че аз съм много близо. Аз приемам молитвата, който се моли на мен, когато той се моли на мен. Той каза, че някои хора имат съмнение в съществото на Бога. Но Бог каза, че за съществото на мен, инак, че викайте на мен и повикайте на мен, се молите на мен, аз ще ви дадам отговор и ще съпомня на вас. Ако ще кажете, хората казват, че ние много се молим на моя Бог, че той не дава отговор. Те вижте, той каза, че гледате, стоейки на друго място, ще викате на онзи човек, който много далеч от вас, ще викате на него. И това, което разстояние има, и друго, вие нямате, вашите уши не са поправени, тогава на когото викате отдалеч, ако той ще ви даде отговор на вас, но когато той ще даде отговор далеч, че има и вие сте сляпи, вие не може да слушате правилно, затова вие няма да получавате негови отговор. И докато вие отивате близо до Бога, и това вие ще слушате, колкото ще приближавате до Бога, тогава ще слушате неговия глас. И от когато света е създадена, има знак за това, че Бог говори със своите хора. Ако нямаше това, тогава бавно това ще изчезва от света, че дали той ще съществува. Затова най-големия знак, че Бог има, това е, че да слушаме неговите думи, неговия глас, или да гледаме, или да слушаме. И докато Бог има едно завес между човека и Бога, не може да слушим. Когато изчезва този завес, тогава той ще слуша. Трябва да махнете тези хиджаб между себе си и между Бога. И Бог обещава, че онзи, който с истинското сърце идва при мен, мислейки, че аз съм всемогъщ, ще приближава, аз ще приближавам до него. Такава това нещо пророк саллаллаху каза, че Бога, че човек, ако ще идва една стъпка към мен, аз отивам 2 стъпки към него. Човек вървайки идва, аз тичайки отивам при него. Ако има проблем, ние имаме проблем. Затова ние трябва да отиваме към Бога си. Да търсим пътищата и да имаме среща с него. Не трябва да търсим помощ от него. Ние, които на обещания Масия алейхиссалату вассалам претендираме, че правихме неговия бейт, то е важно за нас да отиваме при Бога и да опитваме с всичките си усилия.
обещания Масия алейхиссалату вассалам, починяваме едно нещо, че да построим джамиите, че хората да знаят за исляма, то не е достатъчно. За него трябва да опитваме с всичките си усилия. И след това също се нуждаем от помощта на Бога. Когато с опит ще има помощ от Бога, тогава ще имаме успехи. Разказвайки това, обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че трябва да помните, че когато правите бе и търсите прошка, тогава ще има бъркат. И ако има условие, че ще прави своята религия на светския живот, тогава ще има развитие. Правейки бед, има условие с това, че религията стане над светския живот, тогава ще има развитие. Но вие не може да вършите от себе си, тогава трябва да търсите помощ от Бога, защото се нуждаете помощ от Бога, както Бог каза. Че онези хора, които опитват в нашия път, те имат успех най-накрая. Както каза, че това семе, че който няма вода, няма земя, едно земеделец хвърли едно семе, ако това семе и няма да дадете вода на време, и тогава няма бъркат за него. И това няма дърво от него. Ако ще има, растението ще стане много слабо и най-накрая той свърши. И така, и ако няма всеки ден това обещание, няма да помнете, че религия ще стане над светския живот и няма да се молите, че о нашия Бог помогни на нас, тогава няма да има благословие за вас от Бога. Освен помощ Бога, няма да има промяна, няма да стане така, че човек да има промяна, освен помощта на Бога. Затова търсейки неговата молитва, неговата помощ, трябва да се молим. Красиви хора, понякога те стават и те срамуват от своите работи и всеки лош човек върши така. И това означава, че човек има мисли за добрини и този мисъл за добрина да се пазим. И затова в петте молитви Бог заповядвал, че да рецитираме главата Фатиха, Ияка набуду ва ияка настаин. На теб се искаме помощ от теб. Тук Бог каза две неща, че всяка добрина, че трябва да опитваме всичките си усилия да човек, който иска да върши добрини, и Бог ни е дал сили и начини, възможности, трябва да всичките. Това означава набуду, че ние да се молим, че онзи човек, който се моли и не се труди, той няма да има успех. Само с молитвата няма да стане нищо. Опит трябва, сила трябва, труд трябва. Както земеделец, хвърляйки семе, няма да пази това семе, няма да има реколта за него. Това е традиция на Бога, това е работата на Бога. Хвърляйки семето, само ще се молят, няма да има реколта, ако не дават вода и не пазят това. Има две земеделци. Един много прави труд и той много труди с полето си, той ще има успех. И другия земеделец не се труди или много малко се труди, той няма да има съвършена реколта и може би той не може да даде такс. И винаги той стане беден. И така, в религията също, лицемери и слаби, и в това също има хубави хора и божиите хора стават. Но лицемери също има в религията, слабости има, които не работят. Но също в религията има много хубави хора, които стават абдал, кутаб, божиите хора стават. И пари Бога те получават едно хубаво място. И някои 40 години се молят
Но така е както пред първия ден се молиха. Няма промяна в тях. Няма полза от 30 през Рамазан, 30 пости. Не им дадат полза. Много хора казват, ние сме богобоязливи и се пазваме своите молитви, но не получаваме помощ от Бога. И претендират, че спазват своите молитви, но те не получават помощта на Бога заради това, че те като традиция се пазват своята молитва за показване. Не мисля за развитието и не премахва свои грехове. Не търсят, че какви слабости и грехове той върши. Не искат истинската прошка. Когато се обръща внимание към, когато човек се търси какви лошития има при него, тогава ще прави истинската прошка. Като животно той живее. Няма разлика между такъв човек и животно. И такива молитви Бог не приема. И Бог хвали молитви на неговото лице. Молитвата е тази, чрез който има развитие. Както човек, който е болен, той използва една рецепция за 10 дни, но той пак има вреда. Когато няма полза от 10-тия ден, тогава болният човек казва, че няма лек в тази рецепция. Трябва да променим. Затова тези молитви няма да дадат полза. Трябва да променим и да мислим защо Бог казва, че аз приемам молитвата, но моите молитви не са прияти при него. Затова молитвата е тази, чрез който приближаваме до Бога си. Казвайки истината за молитвата, той каза, че молитвата намаз е това. Една дума, който човек се моли, това е една. Ако сърцето не се обръща към внимание към молитвата, тогава той е болен. И той отива към където няма успех за него. И когато един владетел и той зови, че аз ще помогна на бедните хора и болните хора. Държавата казва, владетелия каза, че които имат болка да идват при мен и които имат проблеми трябва да идват при мен, ще решавам техните молитви. Аз съм милостив, ще помогна на бедните, но един човек, който има, отива при него и не се обръща внимание към него, че Бог, че този владетел казва, че ела при мен, но той не се обръща към владетеля си, нито казвайки си търси неговата помощ, и той ще вреда. Какво ще има за него? Той ще има вреда. И това е пример за Бога, че Бог винаги е готов да даде лек на човека. И само условието човек да се моли пред него. Да бъдат молитвите прияти, че той не върши грехове. И с много сила да се моли. Когато един камък и хвърлим с сила на другата камък, тогава огън излиза. Ако такава положение ще имаме ние, тогава нашите молитви и нашите дела ще са само да получаваме радостта на Бога, тогава Бог също ще ни даде мир на нас. Трябва да помните, идвайки тук, каквото пихме, това получихме с благословието на Бога. И с благословието на Бога това ще увеличава. Затова да се обръщаме внимание към да се молим и да опитваме да изпълняваме правата на човечеството. Да получаваме неговите благословия, това е много важно. Вие хора трябва да гледате себе си, че доколко ние спазваме нашите молитви, доколко ние от нас всеки има връзка с Бога, доколко и светските работи ни спират да се молим. Пророк саллалаху алейхи ва саллям винаги трябва да помним неговите думи, че между неверието и вярата, ако някой какво прави разлика, това е човек, когато изостави молитвата си.
И как ще правим разлика между неверието и вярата, че човек е изоставил своята молитва. Тези думи ние трябва да дадат болка на нас, че вярващ е онзи, който постоянно се моли. Иначе няма разлика между него и в неверник. И човек, който се моли колективна молитва, Бог каза, че ще има севап за него. Колективно трябва да се моли, правилно трябва да се моли. И някъде в традиция пише 27 пъти повече севап за него. Но въпреки това, ако без някакъв болка не се обръщаме внимание, тогава ние сме некъсметливи хора. Ако построихме джамии, трябва да изпълняваме правата на джамиите и трябва да спазваме своите молитви и да дадем повече жертва с парите по пътя на Бога и да поправим характера си и морала си и да съветваме на другите също и да спазваме греховете на това атмосфера и да казваме на другите. Иначе нашия договор за бед ще стане само с думите. Трябва да помним тези думи на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Той каза, трябва да станете така, че мислите на Бога станат вашите мисли и той да се радва и вие да се радвате, да има всичко от Бога. Чисто това, че от сърцето изчезват всички тези неща, чрез които той отдалечава от Бога. Че Бог, когато гледа, че човек не е така, както иска, той каза, че аз не се радва от такива хора от моя джамаат, че сега има 400 хиляди в това време, 4100 има повече Ахмади, но истинския джамаат не се само правихте бед, поставяйки ръце на ръце. Че това ще има полза, когато ще знае истината за бед. С истинския начин да има една чиста промяна в тях и те да пречистят своя живот от всичките грехове и да свободи себе си от дявола и да приближава до Бога и да изпълнява Божиите права и човешките права за религията и за разпространяване на религия, да има една болка в неговото сърце, своите мисли и изоставяйки да станем на Бога. Бог каза, вие сте не на направия път, този човек, на когото аз ще ставя. Вие сте мъртви, но онзи е жив, на когото аз ще дам духовния живот. И иначе Бог скрива с работи на човека, ако ще излизат неговите работи пред врата, и може би някой да не приближава до другия човек. Бог скрива нашите слабости. Ако хората ще знаят нашите грехови слабости, може би някои хора няма да отиват при другите хора. Нашия Бог е много милостив. Той не съобщава неговите слабости на другите. Затова човек трябва да опитва да върши добрини, винаги да се моли. Трябва да знаете, че хората на джамата и в онези, които не са в джамата, ако няма разлика, тогава Бог не е роднина на някой човек. Ние сме Ахмади, правихме бед. Ако нямаме разлика от другите, тогава Бог не е нашата роднина. И зато тогава Бог да дава влияние на нас. Ако няма разлика, не сме роднина на Бога, тогава защо Бог да даде успех на нас и да даде унижение на другите и да им даде наказание? Каза, че богобоязливи са онзи, които имайки страх от Бога, изостават лошитията и греховете, които Бог не иска от нас. И желите желания да трябва да знаете, те са нищожни пред Бога. Някои хора са такиви, слушат от една страна и тези думи излизат от другата страна на техните уши. Тези думи не действат на сърцата им.
трябва да помните Бог и когато много пъти с болка няма да се молите, Бог не се обръща внимание. Когато някой и някой има проблем и колкото има болка, че неговото дете или жена е болна и в молитвата, докато той няма болка в своето сърце, до тогава неговата молитва е нищожна. Както каза, кой слуша молитвата на човека, който се моли от Бога и приема на неговата молитва. След това той каза, че помощта на Бога, че когато поправите себе си, на семейството си, поправите делата на жена и децата си. И Бог харесва на онези хора, които винаги напредват към добрината, не стоят на едно място. Те са онези, които ще имат успех в следващия живот. Ние гледахме на някой човек, че го плакат пред Бога, но стоят на едно място. И най-накрая те нямат успех. Бог в Корана ни учил тази молитва. Че попари на моите деца и жени. И с молитвата на своите деца и за жена си трябва да се молите. Защото много проблеми идват чрез децата също. Или от жена. Вижте, първия проблем на Адам заради жена дойде срещу Муса и който човек Балам от Тора знаем, че жена на Балам, че каза, алчността каза и Балам така се моли срещу Муса. Заради това имат проблеми на човека, на хора и да поправите на тях също. И трябва да се молим за тях също. Нека Бог да ни даде възможността, че където ние да поправим положението си и да чистим състоянието си и поправяйки своите молитви да се молим съвършени молитви и да чистим своите пари и да имаме добър морал и характер и да вършим добрини, да разпространяваме добрини и да пазим себе си от греховете и да пазим своите деца от греховете и постройки джамии. Истинското освобождение на исляма също разпространявам да докачате на света и в тази държава и да се молим на единия Бог. И тогава ще стане това, когато ще имаме хубави примери, промени в себе си. Нека Бог ни даде възможността на нас. Сега ще разказвам за тази джамия. Тук това място нарекохме Махдиабад. Нахе е селото, се казва, където построихме тази джамия. И джамаат е много малък тук. Тази земя, която беше за 1989 година джамаат купи тази част. Малко време, малко част им за земеделство. Тук, когато купихме, имаше фармхаус и една сграда. Използвахме тази сграда като мишен хаус. Там където беше хол и позволиха да построим джамия. И с вакари амал правихме, работейки, трудейки сами себе си. Построихме джамия и мисионер за негова къща има 2010 година. Консул, който има тук, и каза, че тази част, който е за земеделието, тук може да построим и къщи. Тук правихме 12 места за построим къщи и за джамия също едно от тези 12. Две има за джамата и другите
продадоха на хората и пари, които получихме или преди това консул, когато повече пари получихме, отколкото ние купихме 7 години, 8 години преди и сложих основа за тази джамия. Сега построена тази джамия. Тази джамия има 2 етажна, 385 квадрат метра има и горният етаж е за мъжете и долният етаж е за жени за джамията. Има да където пречистват тоалетни има 560,000 евро построихме. 2060,000 дадоха от местните човека и другите от 100 джами дадоха. Бог да даде бъркат в всичките хора, които ятваха своите пари след постройки джамията, те да спазват своите молитви. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر